група от град Кастуря, Гърция. Град Белград, Сърбия, който е основан на 1 септември 1960 година в град Белград. Основната дейност е изучаване, събиране и възстановяване на културното наследство на сръбският народ. Музика, танци. Произход все още не е напълно известен. Твърди се, че е по-стар от възрастта на бог Дионис. Първият обичай, който се провежда на 7 януари всяка година, е арапидите. Всяка група се състои от арапис, цароусис, мъж, който подсвирква, и Ники. Нито е групата защитена от арапис. Всички членове на групата се подчиняват на свирката цароусис. Те представят чисто сатиричен обичай и усмиват различните аспекти на обществото. Мечкарят има барабан, с който дава ритъм на танца на мечките. Маскарадна група от Волокас, Драма, Гърция. Banyak.